Здравейте! Днес ще си говорим за една истинска магия – микрофоните. Онези устройства, които взимат гласовете ни, музиката, звуците около нас и ги превръщат в нещо, което можем да запазим и слушаме отново и отново. Да, ама как точно се случва това? Как нещо, което дори не виждаме, като звуковата вълна, се превръща в електрически сигнал, готов за запис? Точно това ще разнишим днес. Добре, ето го и планът. Ще започнем с основите, за да сме наясно какво точно е микрофонът. След това ще видим сблъсъка на двата титана – динамичния и кондензаторния. Ще разберем как да изберем правилния инструмент за работата, ще хвърлим поглед и на някои по-специализирани и безжични микрофони и ще завършим с оборудването, което ще направи всеки запис да звучи страхотно. И така, нека да започнем от самото начало. Раздел 1. Какво всъщност е микрофонът? Всичко се свежда до едно – преобразуване. Преобразуване на един вид енергия в друг. Най-просто казано, микрофонът е един вид преводач. Той слуша физическите вибрации на звука във въздуха и ги превежда на езика на електрониката – електрически импулси. Точно този електрически сигнал е нещото, което компютрите и записващите устройства могат да разберат и съхранят. И сега стигаме до основното събитие. В света на микрофоните има два големи играча, двама титани, които доминират сцената – динамичните и кондензаторните. Те работят по коренно различен начин и, както ще видим, са подходящи за съвсем различни неща. Първо, нека се запознаем с чувствителния артист – кондензаторния микрофон. Помислете за него като за художник, който улавя и най-малкия детал. Точно за това се използва в студията за запис на вокали и нежни акустични инструменти, защото улавя всеки нюанс, всяка подробност в звука. А как работи? Ето тук е мавията. Представете си две много тънки метални пластини, поставени изключително близо една до друга. Едната, наречена диафрагма, е супер гъвкава. Когато звукът ти удари, тя започва да трепти. Това трептене променя разстоянието до другата, неподвижна пластина, а това от своя страна променя електрическия капацитет между тях. Точно тази промяна в капацитета се превръща в електрически сигнал, който е перфектно огледално копие на оригиналния звук. Наистина впечатляващо, нали? А сега да се обърнем към неговия напълно противоположен братовчет – динамичният микрофон. Това е истински работен кон. Той е здрав, издържлив, почти неразрушим. Създаден е да се справя с силни звуци и тежки условия, което го прави абсолютен шампион за концерти на живо и за запис на, шумни неща. Тук принципът е доста по-прост, но не по-малко гениален. Отново имаме диафрагма, която вибрира от звука. Но този път към нея е прикрепена малка жична намотка. Тази намотка се движи напред-назад вътре в силен магнит. И както знаем от часовете по физика, когато движим проводник в магнитно поле, в него се създава електрически ток. На практика, динамичният микрофон е като мъничко динамо, захранвано директно от силата на звука. И ето, нека ги сложим един до друг, за да видим всичко черно на бяло. Динамичният – здрав, по-евтин, идеален за шумната сцена. Кондензаторният – по-чувствителен, по-скъп, но незаменим за кристално чист и детайлен звук в студиото. Два различни свята. Добре, теорията е ясна, но сега идва големият въпрос. Кой микрофон за какво се ползва? Нека да преминем към раздел 3, за да видим как всичко това се прилага на практика. Когато записваме глас, всичко зависи от целта. За подкасти, радиопредавания или интервюта, динамичният микрофон често е по-добрият избор. Защо? Защото той е по-малко чувствителен към странични шумове и ехото в стаята. Фокусира се само върху гласа пред него. Обаче, ако записваме пеене, където всеки дъх, всяка емоция има значение, там кондензаторният микрофон е цар. Същото важи и за инструментите. Замисляли ли сте се как на рок-концерт барабаните и китарите звучат мощно, но чисто без пращане и изкривяване? За това трябва да благодарим на здравите динамични микрофони. Но за деликатния, богат звук на акустична китара или цигулка ни трябва чувствителността на кондензаторен микрофон, за да уловим цялата красота и топлина на тона. Разбира се,
Светът на микрофоните е много по-голям от тези два типа. Нека сега надникнем в кутията с по-специализираните инструменти. Ето един супер важен инструмент, особено за хората, които се занимават с видео. Микрофонът тип пушка или шотган. Той е вид кондензаторен микрофон, но с супер сила. Изключително силна насоченост. Проектиран е да слуша само напред, в посоката, в която е насочен, и да игнорира почти всичко останало. Това го прави незаменим при снимане на филми и репортажи, където трябва да се чуе ясно диалога, а не шумът наоколо. Ами, ако искаме да се отървем от кабелите. Тук идват на помощ безжичните микрофони. Те вършат същата работа, като могат да бъдат и динамични, и кондензаторни, но вместо по кабел изпращат сигнала по радиовълни. Това дава пълна свобода на движение на певци, актьори и лектори. Разбира се, тази свобода обикновено идва и с по-висока цена. Добре, ами ако цялата тази работа с различни видове микрофони, кабели и стойки звучи прекалено сложно, има ли по-просто цялостно решение за бърз запис? Разбира се, че има. Класическият цифров диктофон е точно това, малко удобно устройство тип всичко в едно. Има си вграден микрофон, има си памет, просто натискаш копчето и записваш. Идеален е за лекции, интервюта или просто за бързи гласови бележки в движение. Ако обаче качеството е приоритет, но все пак искаме нещо преносимо, тогава идва по-големия брат – професионалния портативен рекордер. Това вече е една стъпка нагоре. Той обикновено има два много по-качествени, насочени кондензаторни микрофона, които позволяват да се направи стереозапис. Това създава усещане за пространство и дълбочина на звука, като устройството все още е лесно за употреба. И накрая стигнахме до онези малки, но изключително важни неща, които превръщат един добър запис в страхотен. Нека да видим кои са финалните щрихи за професионален звук. Всеки, който е пробвал да записва глас, се е сблъсквал с онова досадно пуф при изговаряне на звуковете П и Б. Или пък с шума от вятъра, ако записваме навън. Как се справяме с тези проблеми? Решението е в 3 ключови аксесуара. Първо, поп-филтърът, онази мрежичка, която се слага пред микрофона. Работата й е да бъде щит срещу резките струи въздух от устата. Второ, стойката. Микрофоните са чувствителни и улавят всяка вибрация, така че стабилната стойка е задължителна, за да избегнем шум от докосване. И трето, добри студийни слушалки с затворен дизайн, за да изолират външния свят и да ни позволят да чуваме само и единствено това, което записваме. И така, пъзелът е нареден. Вече знаем как невидимият звук се превръща в запис, кои са основните инструменти и как да ги използваме. Но в крайна сметка технологията е просто средство. Сега остава по-важният въпрос – каква история си струва да бъде разказана с нея?